little things and the little actions and the satisfaction. Ой, Рачи, какво става? Аз съм Ицак. Казах ви да ми питате въпроси. И вие ми питахте 1000 въпроса. И сега какво да правя? А? Какво да правя? Трябва да ви кажа кой съм аз. Кажи им кой си ти. Кажи им кой си ти. Аз съм Ица. Ставяте се на павката, защото ме мързи да места камерата. Так и него го няма. И мога да правя каквото си иска. Какво ще направиш, ако Павел ти каже, не искам да живеем заедно? Добре. Ако Ема Стоун дойде до вас, знаеш какво ще й кажа? Ще й кажа, е така. Hey, Ема. How's it going? Wanna go to a movie or something? Okay. Bye. Какво ще правиш, ако твоето аз дойде от бъдещето и ти каже, че трябва да спасиш света? Ицак, трябва да спасиш света. Добре. Какво би предпочел, Ицак? Да играеш за Манчестър Юнайтед или да бъдеш най-добрия на FIFA? Да играя за Манчестър Юнайтед? Ама това е невъзможно. Що е невъзможно? Защото не съм футболист. А да съм най-добрия на FIFA, възможно ли? Не е възможно. Що е невъзможно? Защото не играя по цял ден. Ицак, кога ще си намериш приятелка? Какво би направил, ако Павката Колев ти каже, че вече не иска да... Това го казахме. Ицак, в гардероба ли? Майка ти. Какво би направил? Ау, все едно и всичко да би... Ми няма какво. Няма да снима, ако Павката ми каже не дей. Ицак, как е в гардероба? Гардероба. Как се почувстваш, ако каже да не снимаш? Кога ще се обадиш полицията да кажеш, че тормозиш в гардероба? Какъв щеше да бъде живота ти? Ицак, обясни какъв щеше да бъде живота ти, ако не беше срещнал Павката. Чаках още да съм в общака на надвис. И да ми е гадно и мизерно. И да ме едат дървеници. Като влязох в надвис и отидох в това, в общака на надвис, да се записвам, обаче беше много гадно. И Павката, като един спасител, ми се обади и каза, Ицак, аре ми стане съквартирант. И аз казах, аре, от кога и защо си фен на Ман Ю? Аз също съм. От 99-та. Байерн Мюнхен, Ман Юнайтед. Един на два. Бекъм Солшкайер. Болен. Здрав, носи. Ицак, имаш петима човека и ти трябва да спасиш двама. Хората са Нетко, Павел Колев, Радост, Пепи Грубаре и Кристиан Танев. Пепи Грубаре и Павел Колев. Не имам, не е Грубаре. И се пише с ОС. Учи се първо да пишеш. Чакай, послушам малко музика. А, чакай, това не е слушалка. Ицак, какво би направил, ако един ден се събудиш до тетката? Ние всички знаем, че е силно окосмена. Искрен отговор, моля. Ще кажа, какво става, тетки? Що си в моето легло? Тя ще каже. Какво би избрал? Да спреш да правиш клипове с Павката и да се видиш с Ема Стоун или обратното? Обратното. Да спра да правя клипове с Ема Стоун и да видя Павка. Тапана. Ходил ли си на психиатър? Имаш ли някакъв интересен талант? Не говоря за типичните, ами малко по-странни. Какво би предпочел, да пребият Павел или да те тормози в гардероба? Той не ме тормози в гардероба, значи Тита Дара, Гери Никола или Кристиан Танев? Кристиан Танев, защото Bros Before Holes. FIFA или GTA? FIFA. Ицак! Имаш две хапчета. Едното те връща в миналото и си поправиш всички грешки, а другото ти дава 1 милион. 1 милион лева. Кое хапче избираш? Едното хапче ме връща в миналото, да си поправя грешките, а другото ми дава 1 милион. Кои грешки? От коя версия на FIFA играеш? Мисля, че от 07. Какво мислиш? От коя е започнал гейминга? Да играеш, не да снимаш, коя игра обичаш най-много, коя игра играеш най-много след FIFA. Първата FIFA, дето играх, беше 2002 World Cup с огнените удари. После 2003 не ми тръгваше на стария комп Pentium 2 и после се взех нов комп и играх FIFA 2004, 04, от тогава вече 04 се казваше. 05-06 и после минах на 5, защото беше по-як тогава. И после като си взех PlayStation, FIFA 14 чака. Ицака Господ ли е? Ицака не е Господ. Скандал са Господи. Ицака е Бог. Какво би направил, ако Павката не иска да снимате вече? Добре, като си го видял вече зададен този въпрос, що го задаваш пак? И за гардероба. Не се ли стърка тази смешка? Това смешка ли е да? Къде си учил? Математическа гимназия, Плевен. Ако можеш да си каквото поискаш за един ден, какво щеше да си? Себе си. Защото съм велик. Каква беше най-срещаната ти оценка в 12-ти клас, ако си спомниш? Как няма си спомня? Преди 4 години. Само шестици. Аз си бях зубърче.
Ау, то гардероб! Стига то гардероб! Ако ти предложат да играеш за националния отбор на България, ще приемеш ли? Да. Ама ще играя 10 минути и ще си измора, защото не съм футболист. Ако Павката има приятелка от 7-8 месеца и там е голяма любов, би ли спал с нея за 500 000 паунда? Ще питам Павката и мога си делнем, защото няма голяма любов. Пикаел ли си в мивка? Пикаел съм. Кой не е Пикаел в мивка? Би ли звъннал на Радост и да й кажеш, че я обичаш? Радост, обичам. Джой! Какво правиш, Джой? Джой, не те харесва. И какво не ме харесва? Това. Абе, аре, бе. Кажи, че я харесваш и ще я накарам да лай. Харесвам те, Джой. Обичам те, Джой. Извинявай, приятел, пусти, че е работи, твърдиш на приятелката ми в селото сутра. Ало? Ама аз, ама те, ама аз, те хората, то... Казвай къде живееш, тъй чам, бе. Казвай къде ти, бе, кой ти, бе. Ай, чао. Добре, добре. Кога ти беше първото гадже? На 4. Неймар или Бейл? Неймар. Тренирал ли си нещо? Тренирал съм футбол. Аз бях десен бек. Селски. Див. Ицак. Жените или гейминга? Имам и двете. От едната страна жена, от другата джонстик. И си цъкаме така. Харесваш ли Дара? Харесвам Дара. Ицак. Папката тормози ли те или той теб? Ти ли тормозиш папката или той теб? Никол, два пъти си написала папката. Първи път мислиш, че си сгрешила, ама наистина папката му викаш. Папка! Папка! Я ела за малко, бе. Какво става, папка? Как си? А? Добре. Яко ли ти, а? А? Какво се занимаваш, освен с гейминг? Аз не се занимавам с гейминг. Аз играя, ама не съм геймър. Не разбрахте ли? Студент съм по актьорство за драматичен театър. В надпис Кръстю Сера. Можеш ли да свириш на барабани? Мога. Разкажи някоя засрамваща случка от детството. Бях на 5. Предизвикаха ме да ходя по улицата гол и да пикая. И го направих, защото съм тъп. И си ходих такъв по улицата. Чистак, хора, си пикая, си бабите... Вика, на кого си ти? Чий си? На кого си ти? И аз не им казвам, защото после ще ме бият нашите. Ти пикаеш на всякъде то. Аз даже така правих. Хеликоптер. Би ли спал с Ема Стоун за една вечер? Да, бих спал с Ема Стоун за винаги. Снимай пародия на клипа на Атанас Колев, обещавам. Благодаря ви много, че гледахте този клип. Ако ви харесва този клип, дайте палец нагоре! За да гледате предишния клип, натиснете там! За да се абонирате за канала, натиснете тук отдолу, абонирайте се! И за да си купите тениски отгоре! Как се спираше това, бе? Къде беше? Кое беше? Кое се спираше? Как се спираше, бе?